Здравейте хора, аз съм Галена, а брат ми е там горе и днес сме на вилата. И решихме просто да снимаме едно клипче. В момента с брат ми играем на волейбол. Той е и там горе, сега ще ви обърна камерата. И това е Марко. Така, сега ще подпрем телефона някъде, за да може да ни виждате как играем ние волейбол. Само да реша къде да го подпра, защото тук няма никакво. Ето го брат ми. Ето е късата ни между другото. Така, сега ще ви подпра телефона. Може би е тук. Май, престани! Добре, май няма да има място къде да ви подпра. Но сега ще видим. Мисля, че намерих едно местенце. Ето тук. Да, тук се виждаме перфектно между другото. Ето сега ще ни гледате. Давай. Не сме много добри на волейбол. Няма волейбол. Марко, чакай! Много сме зле на волейбол, както виждате, но просто си подаваме топка. Общо взето. Ето с тази топка играем. Виждате? Ето. Айде да стане ето тук. Да мога и аз да се виждам. Така. Майко, колко си Много съм зле на волейбол. Аз съм по-зле. Ей така да мога да... А така. Давайте мога да стана и тук. И пак да се виждам. Чай малко. Чакай. Виждам ли са? Не. Виждам са. Марко, ела тук. Ела. Ето. Сега почваме да играем. Може да вземем и друга топка, която е по-лека от тая. Обаче ние решихме да се мъчим и ще играем с тази топка, тежката. Ако не ни омръзне и просто ни заболят ръце, ще отиваме да вземем друга. Да, направо сега отиваме да вземем друга топка. Вие ще дойдете с нас, елате. Или ела да вземем друга топка да изберем. Брат ми ритна топката. Така, сега слизаме надолу по баирчето. Не може да учим да вземем топка. По-лека топка. Защото другата е много тежка. Една топка, която ще стане. Тая зелената ли? Да. Ма тя пък е прекалена. Има една жълта, ако искаш нея да вземем. Жълт. Тя е вътре в оранжерията. Добре, брат ми чуя да вземе жълта топка от оранжерията. Той е и там. Той е и там, тя. Да, тя е в оранжерията. Ето го е и там. Тук е кола едното ни кученце. Аз в момента вървя, ето е къщата зад мен, която още се строи. Така. Дано да вземе тая, която трябва да е, защото ние тук сме натрупали 5-6 топки. Да! Жълтата! Голямата! Голямата! Така, хора, сега ще ви покажа топките, които сме натрупали тук. Ето ги. Те са топките. И там мисля, че има още една. Ето тук има още една. А брат ми идва с неговата топка. И там е нашето кученце. Добре, нека да се качваме нагоре в момента. И там ще се качим. Виждате. Само трябва да прескоча тук една голяма дупка. Се качвам нагоре. И брат ми вече се качва. Така. Марко. Нашето кученце се включва в видеото. Сега ще ви оставим пак
Чакай да му помогна. Чакай, Марко, престани. Бяхте паднат от пидно. Той. Добре, ето. Сега ще ви оставим. Ох! Аз се спънах, ще да падна. Така, ето ни. Само, че няма да се вижда земята, къде сме стъпали. С това е така. Много гаден звук, знам. Оде! Оде! Марко, престани! Ставай! И това е цял ден. Да, това е по цял ден. О, тази е много по-добре. Да. Обаче, както виждате, не, Марко, престани! Обаче Марко иска да става хамбалист. Марко иска да става волейболист. Не бе! Или хамбалист. Не знам кой е двата спорта предпочита. Както виждате, кучетството не ни остава да играем. Защото е ненормално. Да. Хвърляй! Ще играем на пиано. Бягна. Стани! Марко! Да, не ще играем на пиано. Вижте го, той просто обикаля и хвана топката. Оде! Давай! Къде Марко? Ще хвана. Топката слезе долу. Брат ми сега ще да я вземе. Ако се чува вятър, между другото, съжалявам, просто сме горе на вилата, както разбрахте и затова. Брат ми слезе и там долу. Май пак го нападна. О, не. След малко се връщам. Готови сме най-сетне. Ето го е брат ми. Успях да се спася. Хайде, почваме най-сетне. И без този спорт трябва да го някакво. Защото вече го правим на крак. Ние сме професионални волейболисти. Професионални с повече. Да. О! Май няма да може да играем. Май ще играем на пиян Марко. Подай бързо, подай. Представя. Не мога. Беше добър удар. Бързо хвърляй! Бързо! Трябва да се много късно, ще ни хване. Да, не! Преди малко открадна топката и слезе чак долу. Хвърляй! Трябваше да го гони по лошия път. Да. О, чакай, вие не ни виждате хубаво. Помощ. Така. Това не е наистина. Моля ви се. Това не е наистина. Това куче ми трябва помощ. О, плетох се. Бият ме. Не. Между другото, тук виждате цяла парцел долу и там. И там долу. Не. Бързо престани. Спънах се. Добре, хора, мисля да слизаме вече долу. Защото тук вече ни прибиха. Тоест, не са ни прибили, ами Марко се опитва много да ни откара топката. Защото е ненормално куче. Да. Ела тук и ти да се виждаш, или? Така, сега слизаме надолу по пътечката. Сега ще... Ето тук. Брат ми слиза по този баир, аз ще се сляза по нормалния баир, който също не е много нормален, ама... Така. И сега минаваме ето тук. Ето го там. Малкия...
не слуша изобщо. Сега, ако искате, елата, ще ви покажем. Хвърли бързо! Не мога да стигна. Хванах топката. Ето ги всичките топки. Да, и той се опитва да открадне. Ей това малко. Мойненци се опитва да ни открадне топката и се получава. Ей, там има едно куче. Ако се чудете от кой лай. Тайци някъде е изчезнал. Защото той до сега беше тук, но сега е изчезнал вече. Тате! Где се влезе? Добре. Сега се обикалям. А котенцето ни някъде се е скрил. Така, сега обикалям тук из парцела. Ще пия малко вода. Съм жадна. Ей, тук ще ви подпра. Ей, така. Да пия малко вода. Аз си праснах ръката. Няма много вода, защото брат ми я изпи. Какво направя? Той куче е нормално. Така. Скъсам якето. Той не ти е скъсато. Ти го скъсато. Опитвах се с бабата ми да си взема топката. Имаме сандвич и вафли. Аз искам вафла. Айде да хапнем малко вафли за сила. Ето ги вафли. Фокус, защото е фокус, мокус, буглокус. Ай се ти да те вижда. Пъдата хващата. Да, ради съм вече. Добре, малко разбихме тук вафлите. Ай. Ама нищо. Така, куричка, мичка. Бе, махай. Опа, малко му щупих вафлата. Курата вафла остана вътре. Ето, взимай. Ари, взимай, имаш ръце. А за мен е цяла вафла. Другите ги прибираме в чантата. Така. Това куче спира да лае зад нас. Никога И сега, като си вземам вафлата, Марко, какво правиш? Защо ти е бяла главата? Няма, просто да се въргаля. Ще ходя да се влея малко на люката. Я люк. И като го казах, брат ми учи да се влее. Опита се да ми открадне вафлата. Искам още. Има в раницата ми. Между другото, лятото ще снимаме... Я 10 дей как да прави. Не. Ще снимаме как пътуваме, как ходим някъде. Как ходим някъде, през лятото ще имам повече видеоклипове. Просто сега ходим и на училище. Пишете долу в коментарите кой клас сте. Аз съм втори. Аз съм 7 и ме чакат матури. И брат ми скоро ще го чакат матури. Между другото, в 4-ти клас. След като си изям вафлата, ще я включим отново. Добре, готово, изядох си вафлата. Брат ми се взе още една. А сега малко ще се пролея на люката. Да изпреварим брат ми преди да дойде. Да, както виждате, ми е малко мъничка. Всеки път, като се кача на люката и тук трябва да се качи. Добре, ще ви подпра тук да видите аз какво правя. Не пипай телефона.
Бе, не мога да бе. Ами, сега ще учим да ви покажем кокошките. Ела. Имаме кокошки и гълъби. И патенца и фазани. Вижте ми моята походка. Да, и то петел ни напада. Много е гаден. А тая кошка вижте наблюдава ни. Виж кокошките наблюдават. Ергена сезон 3, ако не сте го виждали, ето го. Ергена сезон 3. Хайде. А, не, няма да влизам вътре. Това беше Ергена сезон 3, между другото. Всичките кокошки. Добре, хора, това беше от нас. Аз съм Галена. Аз съм Иля и ние сме братко, сестрински отбор. Чао и лайквайте видеото и се абонирайте.